ъглов удар все пак за Беройци. Късо изпълнение. Клоки към Аделино Лопеш. Има възможност да шутира Аделино Лопеш. Прави го! И гол за Берое! Ето че в 119-та минута на този матч Аделино Лопеш най-вероятно ще донесе победата на своя тим. Герой за своя отбор се превръща Аделино Лопеш. 1-0 за Берое. Ето че слънцето изгрява на улицата на Берое, не само на градския стадион в Ловеч, а облаци над състава на ЦСКА, след като отбора е много, много, много близо, просто някакви секунди делят Берое от чудото в днешния матч, чудото, което футболистите на Едуард Аранусян сътвориха и трябва да кажем абсолютно заслужено с изявите си, най-вече през второто полувреме и продълженията. Ето още един път как стана гола. Удар от 20-22 метра на Аделино Лопеш. И в интерес на истината, може би и Ковачевич можеше да се намеси по-успешно. Но купо от играчи явно му попречи да види по-добре ситуацията. Две минути продължение ще има. Две минути ще имат на разположение футболистите на ЦСКА, ако искат да се върнат в този двубой. Не можем да говорим за досадата, тъй като това беше удар във вратата. Така че всичко е в рамките.